Добро утро, прекрасни хора! Хубаво е отново да можем да започнем деня си заедно. Преди време дадох интервю. И когато наскоро се случи така, че прочетох това интервю, за да видя какво точно се е получило, дадох си сметка, че доста много пъти съм споменала, че едно от най-трудните неща в моя живот, това е било способността ми да поема отговорност за това, което се случва в живота ми. Когато прочетох интервюто вече готово, аз на 2-3 пъти бях споменала, че това наистина е била най-трудната трансформация в живота ми и много се замислих по тази тема. И да, тази трансформация на мен ми отне години, буквално. Дадох си сметка колко е лесно, колко е удобно било за самата мен да търся вината във всички останали хора, но не и да мога да поема отговорността за това, което ми се случва. Да, беше много по-лесно, признавам си. Търсих вината във всички хора около мен, за всички неща, за всички нещастия, за всички тревоги, които ми се случват. И едното място, където аз нямах сили да погледна, това беше самата мен. Това беше източника на всичките тези неща. Какво е вътре в мен, какви са моите мисли, какво се случва във вътрешен план. Много дълго се съпротивлявах, защото наистина ми беше удобно винаги някой друг да ми е виновен. Много тежка битка водих. Това може би наистина е една от най-тежките ми битки. Тя отне години, за да поема отговорност за всичко това, което ми се случва. Тази битка обаче беше наистина като едно ново раждане за мен. Тази битка по-скоро ми даде криле и изгори формата на гасеница, изгори обвивката на гасеница в живота ми. Когато поех отговорност, а това разбира се се случва малко по малко, минавайки през невероятна вътрешна съпротива, през голяма вътрешна борба, когато обаче започнах да поемам отговорност, когато обаче започнах да осъзнавам, че всичко това, което преживявам, всички хора, които са в живота ми, дори тези, които не харесвам, всичко това е плод на нещо, което аз с някакви свои вътрешни преживявания, мисли, вярвания, убеждения съм привлякла в живота си. В момента, в който започна да се случва тази трансформация, повярвай ми, започна да изчезва обивката на гасеничка и започнаха да се появяват крилата. Да, в началото тези крила бяха немощни, те нямаха мускули, но малко по малко, с времето, това нещо започна да се случва. Давам си сметка, че това пречи на много хора, на нас като общество. Само си помисли как сме склонни да обвиняваме всичко друго извън нас. Обвиняваме държавата, в която живеем, правителството, расата, учителите, лекарите, кармата, миналите си прираждания, трудното си детство, ако щеш нощното напикаване, шефа, съседа. Ние непрекъснато сме склонни да се изживяваме като жертви. Непрекъснато сме склонни да пренасеме отговорността за това, което ни се случва на някакви хора извън нас. Обаче докато това се случва, докато пренасеме отговорността на външни хора, на хора извън нас, на обстоятелства извън нас, всъщност ние възпрепятстваме, слагаме една стена пред собствената си възможност да се справим с трудностите. Все едно си казваме, ами да, няма какво повече да се направи по въпроса, това е всичко, което може да се направи, защото аз нямам отношение, аз нямам отговорност, той другия човек или онова, което е извън мен, е виновно за всичко онова, което ми се случва, за това, в което съм се превърнал, това е много ключова тема. Докато обвиняваш, докато прехвърляш отговорността на някой извън теб, е невъзможно. Ти обесилваш в този момент собствената си способност да действаш, собствената си способност да започнеш да преобръщаш нещата, да поемеш отговорността
наистина, когато се замисля, това е един от най-тежките периоди в живота ми. Дори аз изпомням цели нощи, в които съм плакала и буквално съм се тръшкала като малко дете, защото не съм искала да пусна желанието си да се чувствам жертва. Желанието си да се чувствам жертва на хора, обстоятелства, неща около мен е било нещото, което все повече ме е вкопавало в ситуацията, в която съм се намирала. Колкото повече се чувстваш жертва, толкова повече се вкопаваш, толкова повече утвърждаваш мястото, където се намираш и ситуацията, където се намираш. Това обаче не означава, че трябва от чувството на жертва и от това, че всички други са виновни за това, което не е окей, да прехвърлиш цялото тази вина към самия теб. Много хора го правят. Оттегляйки се от това, че другите са им виновни за нещо, или обстоятелствата са им виновни за нещо, или ситуацията е виновна за нещо, опитвайки се да започнат да поемат отговорност за това, което се случва, те започват да насочват всичките тези стрели, които преди са насочвали навън, започват да ги насочват навътре към себе си. Не, това в никакъв случай. Това, че поемаш отговорност, се случва постепенно. Това, че поемаш отговорност, не означава, че трябва да насочиш стрелите към самия теб. Точно обратното. Това означава, че ти поемаш живота си в твоите ръце. Това означава, че ти избираш да осъзнаваш силата, която имаш. Ти не си жертва. Ти си творец. Ти не си жертва. Ти си автора на твоя живот. Ти не си просто някаква жертва на някакви хора, обстоятелства и неща, които се случват около тебе. Ти си техният създател, ти си техният автор. И да, ето това беше най-голямата трансформация. Да осъзная, че след като аз съм имала силата и способността да създам всички тези неща около себе си, които не харесвам, значи пак аз съм човека, който има силата малко по малко, с търпение, с внимание към себе си, с отношение към себе си, да започне да пренаписва този сценарий. И тогава аз взех химикалката и листа в своите ръце. И тогава осъзнах, че аз съм сценариста на живота си, на своя собствен живот. Преди това химикалката я бях дала на другите, бях дала на обстоятелствата и на другите хора да творят моя собствен живот. Затова и се чувствах жертва. Ти си автора на сценария на твоя живот. Нещо повече, ти си режисьора на филма на твоя живот. Нещо повече, ти играеш главната роля във филма на твоя живот. И нещо повече, ти раздаваш всички останали роли на хората в твоя живот. Ето това е да поемеш отговорност. Защо съм дал ролята на този човек, който толкова много ме наранява? Какво имам аз да науча от него? Защо тази ситуация аз съм привлякла в живота си? Какво тази ситуация ще ми помогне да науча за себе си? Какво тази ситуация ще ме принуди да преобърна в себе си? Ти си автора на своя живот. Ти си главния герой. Ти раздаваш ролите. Ти създаваш сценария. Ти режисираш. Ти си оператора. Всичко, което се случва в живота ти, го създаваш самия ти. Поеми тази отговорност, но не с цел да насочи стрелите навътре към себе си, а с цел да започнеш малко по малко да променяш филма на твоя живот. И ако филма на живота ти е бил някакъв трилър или някакви ужаси или нещо, което е било драма или криминално, можеш да започнеш да пренаписваш твой сценарий, защото в тебе е силата, в тебе е всичко. От теб се излучва всичко. Ето тази отговорност ми отне много дълго време да поема за самата себе си и за собствения си живот. Ето това беше една трансформация, на която аз се съпротивлявах много, много, много дълго време.
Знам, че никак не е трудно. Ако сега тръгваш по този път, знам, че няма да ти е леко, но си струва, повярвай ми, защото всяко едно усилие, което ще положиш в тази посока, ще те превърне в творец, ще те превърне в създател, ще те превърне в автор на всичко това, което след това ще преживееш. Ти си творец, ти не си жертва. Ти не си жертва, ти не си нещо, което се лакатуши от обстоятелствата, събитията и хората. Ти не си нещо, което просто следва онова, което ти се случва. Когато бях малка, ни казваха нещо, в което всички ние много вярвахме, че битието определя съзнанието. Това е една формула, едно утвърждение, в което всички ние вярвахме, когато, поне аз, когато съм израствала. Битието определя моето съзнание. Ето отново тази малка нишка, с която да имаш възможност да прехвърлиш вината върху някой друг и да се почувстваш жертва. Ами то битието ми е такова и затова аз съм такъв човек. Битието ми е виновно, аз нямам какво повече да направя, аз не мога да променя битието. Битието определя съзнанието. Точно обратното е. Точно обратното е. Не дей да лежиш, знам, че е много удобно. Знам, че е много удобно да си мислиш, че си някаква безгласна буква, която просто изживява това, което е отредено. Не, точно обратното. Съзнанието определя битието. Онова, което е вътре в теб, създава онова, което е вън. Точно това е наопаки на онова, в което аз съм вярвала, като когато бях ученичка, когато бях студентка, битието определяло съзнанието. Точно обратното е. Точно наопаки е обърнато всичко това. Онова, което излучваш от теб, онова, което е вътре в теб, ще промени твоето битие. И силата е точно в това, да поемеш отговорност, да осъзнаеш кой си, да вземеш решение да промениш нещо вътре в теб, да промениш своето съзнание, да се опиташ да влезеш в малко по-добрата своя версия, да потърсиш любовта вътре в себе си, да потърсиш добротата, доброто, добринката вътре в себе си. И тогава всичко това, което е навън от теб, ще започне да се променя. Защото помни, ти не си жертва, ти си създател, ти си творец, в тебе е силата, в тебе е способността да създаваш онова, което ще преживееш. Ти си сценариста, режисьора, оператора, ти си главния герой, ти правиш каста, ти раздаваш ролите, ти, ако щеш, си монтажник, монтажиста, прикрепва всяко парче към следващото. Ти си човека. Всичко е в твоите ръце. Вземи го в твоите ръце, където му е мястото. Борбата и по-точно трансформацията отнема време. Това е факт. Аз вярвам, че ти отдавна си по този път. Аз вярвам, че ти отдавна си избрал да поемеш отговорност. И вече си минал по-тежката част от този път. Но дори да си в началото, искам да ти кажа, че има огромен смисъл. Има огромен смисъл. Всяко твое малко усилие, което ще положиш, за да трансформираш теб самия, за да шлифоваш теб самия, има огромен смисъл. Защото това, което е вътре, това ще се прожектира навън. Защото съзнанието определя битието ти. Много е медено, когато човек осъзнае колко много сила има и да развали нещата около себе си и после да ги пренапише и да създаде нов филм, прекрасен за самия него. Какъв ще бъде този филм? Избираш ти. Сега ти предлагам да се усмихнеш, да се изправиш, да почувстваш, че ти предстои един вдъхновен ден, защото животът е прекрасен. Вземи една красива мисъл в ума си, задръж тази красива мисъл за известно време. Има толкова много красиви неща около теб, само трябва да се огледаш за тях и да ги потърсиш. И тогава към нея ще дойдат още красиви мисли, които да подсилят тази първоначална мисъл. Много пъти сме говорили за това.
и живей един магичен, дъгичен и много вдъхновен ден, защото твоят живот става все по-прекрасен, защото ти самия ставаш все по-прекрасен. Вълшебен ден и до скоро!